Най-ниската цена на масовия бензин А95, 2 лева и 65 стотинки, откриваме на бензиностанция на една от големите вериги. Най-масово зарежданата нафта обаче тук и днес липсва. Нафта няма на още една бензиностанция в Смолян. Преди ден шофьорите масово се наредиха на опашки, за да зареждат гориво заради очакваното поскъпване. В момента се задържа цената една, но очакваме поскъпване, защото аз карам към Доспат. Там цената вече е 3,10 на също гориво. Бусът с нафта. А има ли презапасяване? Хората повече ли зареждат? Определено. Всеки го е страх от високата цена. Все пак 4 стотинки на литър е голяма разлика. Страх ги е. Притесняват се да не останат без гориво. Такова запасяват се, но горива има. Зареждат повече, отколкото им е необходимо? Да. По принцип, преди ако са зареждали по-малко, сега зареждат повече. Запасяват се, но няма... В смисъл няма да остане без гориво. Днес по смолянските бензиностанции опашки нямаше, но цената на бензина е тръгнала нагоре. Венелин минава да зареди колата си, макар че А95 на тази бензиностанция вече е 2 лева и 90 стотинки. Повече ли от обичайното смятате да заредите или? Както обикновен, както до сега. Какво мислите, не са ли повишени цените? Малко да, повишени са. Спекулативно най-вероятно, не знам. Най-високите цени на горива откриваме на тази бензиностанция на изхода на Смолян. И бензина, и дизела са 3 лева за литър, а газта е 1,70. Желаещи да зареждат обаче няма.